всичката тая информация на метафизика и квантова физика се учи само на английски. Аз дори мисля по този начин. И с две думи, цялата ми информация идва на английски, както си я мисля, дори когато има ченели, нали, по този начин. Има думи, които въобще не ги знам как да ги преведа на български. Така че много ви моля нали, да имате търпеливост за това нещо. Извинявам се от сърце, но все пак ще има думи, които съм сигурна, че ще се изпусна на английски и каквото може. Няма проблем, ако ме поправите, няма проблем за това нещо. Аз ще се науча по този начин и ако вие има нещо, което съм казала, което не го разбирате, моля ви, кажете ни и ние ще го поправим. Благодаря Супер. много. Благодарим и ние. Ами днес започваме с тройната структура на частиците, какво е съзнанието, защо изобщо съществува, по какъв начин, какво представлява метафизиката на нещата и първите стъпки към дълбочината на манифестация. Да. Сега, на мене както ми дадаха от... нали, ви знаете да спомена, че първо бяха хибридите, които ми помогнаха от дете, от нали, 2010-та. После Ра дойде, той също ми помогне, обаче после додаха Pleiadians, които ми дадаха да напиша хармоничния реактор, нали, книгата, после нанотехнология, Predictions имаше, нали, такива неща. Предсказания, точно така, мерси. И други неща, нали. И после имаше 11 измерения, нали, оттам. Letorians имаше, които дадаха информация. Но най-вече с канцула на девятката работя, където те додаха в началото още и те са, които действително са отпред над всичко. Където ми дават, нали, тази цялата информация. И в зависимост от информацията, нали, може или хибридите да дойдат, или канцула от девятката да дойде, и имат различен начин на държание по някой път. Сега канцула от девятката... Това е на български, извинявай, съвета на деветимата. Канцул, съвет, съюз, съвет. Да, точно така. Okay. Но аз сигурно ще се изпускам и да знаете, ще говоря канцул, защото ми е дошло по този начин. Значи съвета на девятката, но Council of Nine, нали, да знаете, че това ще го бъде по принцип, така ще го казвам. Затова, че те са които отговарят над извънземните. И с две думи, като да кажем, като корт, как се казва, като съдебно, но най-голямото съдебно място, където те могат да сменят, да кажем, на едната душа, да сменят законите на душата. Да кажем, дошъл си тук да направиш нещо и те казват, добре, това е закона и това е договора, по който тази душа иска да работи, обаче виждаме колко добре вървят нещата, дай сега нещо да сложим в неговата реалност. И аз ще обясня как става това по квантова физика, защото всичко става с пластиране и добавяне на холограми. И как става, може да стане чрез технология. И сега обаче, това, което на мене ми дадаха, нали, всичките тези учени, извънземни и канцула от девятката, е как от цялата материя на Вселената, всичките частици, нали, частици беше, всичките частици, всичките неща, как те се събират, как те се мобилизират, къде какво отива, как отива, какви магнитационни, гравитационни полета, така че от това, като се събере и мобилизира, става пълна материя. И с две думи, на мене ми дадаха информация с тая квантна манифестация, където от тези частици, как става на материя. С две думи, моста между енергията и материята. Информацията как става. Защо? Защото, както обяснявах преди, някой ни е манипулирал нашето съзнание и дава само част от информацията, как работи. И ние сме си дали нашата свобода от мисленето и с две думи принтираме цялата и конструираме всичко, което става при нас, в зависимост от какво на нас са ни казали в началото. Обаче то е не само, че част,
но обратната конструкция. И аз сега ще започнем с тези нали, как topics? Тези теми, да, тези теми, как става, какви частици, къде влиза, къде излиза, как се комбинира, как се мобилизира, за да може, защото ние сме направени от и тук, ще разберете как всичко както се мобилизира, как става материята, как ставаме ние. И когато това стане, ще разберете, че ние сме частица от цялата Вселена, което се казва, нали, Господ, и че няма някой над тебе, ами всъщност ти го конструираш, от тебе излиза, от тебе се прожектира и става една тройна структура в материята на това съзнание, където се нарича нали, Вселена, нали, го наричаме Вселена, но от какво е конструирана Вселената? И в началото ми казаха, че, защото те ме питаха кое първо става звука, нали, еди какво си, обаче те ми казаха, че във Вселената всичко е като частици. И тези частици, когато почват да се мърдат, между тях има магнетационно и гравитационно поле и става като магнит. И едни се събират, други се разделят. И почват обаче никога не е, да кажем, да е стил, да не мърда. Да не мърда. Винаги се движи. Винаги се движи. И то непрекъснато се движи. Като се движи, непрекъснато от друго поле отива, на друго поле отива, на друго поле отива. И затова аз го говоря това нещо, когато нали, говорим за X, за U и X, нали? Знаете как това е негативно, това е негативно положително, това е пак негативно положително и това е положително положително. Може да имам грешка тук за това. Обаче по този начин, когато всичко мърда, получава се различни места в Вселената, защото това ще бъде в Вселената. Нали? И говорим за 360 нали, градуса, където всичко това става като орбит, където да кажем, това е цялата Вселена. И цялата Вселена, когато почва да се събира, тя е направена от тези частици. Обаче тези частици, понеже са магнетични, те почват да се месят. Като се месят, те си месят и полето. Те се месят, може тук да доди или тук да доди. И вече ние знаем и с U и X, нали, как нали, това се изчислява. Нали, по тези неща. Но това вече ще го обясняваме малко по-нататък. Аз просто ви обяснявам как нали, се месят. Обаче как се образува всичко това. Нали. И сега ще започнем как нали, в Вселената. Първо, нали, тези частици, когато почват да се мърдат, те вече имат различна позиция. Да. Нали. И тази позиция може да я сложим, тук ще бъде, защото аз съм ги направила вече предварително, така че да ни е по-лесно. Нали, говорим и за позицията и това е нали, longitude, altitude, как се казва longitude, нали, позицията, където се намира нагоре, надолу, настрани и по този начин нали, се води. Говорим и тук за геометрия. Добре. Обаче сега, цялата Вселена, понеже от тези частици как така става? Тази частица, когато почне да се събира едно до друго и едно до друго и едно до друго, за себе си е частица, обаче изглежда като как става тази частица. Първо, всичко е звук, което се нарича херцове. Да. Тоест вибрация. Вибрация, точно така. Но вибрацията в метафизиката става нали, на херцове. Сега, 1 херц е една вълна. Тук ще дойде. Значи, за една секунда един път вълната минава и затова се нарича 1 херц. Когато дойде още една вълна, вече имаме тук 2 херца. И значи, ако за 2 херца става за една секунда, на 2 пъти се мести вълната. И така се измерват херцовете. Значи, ако аз за една секунда имам на 2 пъти набързо да се измести по този начин, става 2 херц. Значи, представете си, ако вълните почват да се местят много по-бързо и почва така, по този начин. И като почне по този начин, значи аз може да има 300 херца, 5000 херца, обаче знаете, че когато нещата се събират, ако да кажем гледаме телевизия много бързо нали, се мести кадъра,
в един момент не се вижда нищо, ми се вижда екран само с точки. Да. По този начин измерението, на което ние сме направени, минава над твоето поле на обработване на информацията. Това значи на съвсем друго паралелна реалност, измерение, което аз ще обясня как става това. Сега това беше началото. Значи, цялата Вселена, когато се слуша, нали се говори за Schumann resonance? Да, резонанса на Шуман. Да, така. Нали се говори за Schumann resonance? Да, който казва, че сега се покачва. Ти ще видим. Да, това се покачва, защото вибрацията отива. Аз ще ви обясня откъде идва. И сега, значи, тези вълни, които са, почват навсякъде по цялата, ако нали, това табло е цялата Вселена, тези вълни почват и така да се местят. Обаче, в цялата Вселена вълните може да бъдат 2 хърца, 3 хърца, 5 хърца, нали, в зависимост. И обаче те почват да се комбинират в зависимост, ако това е 3 хърца и това е 3 хърца, обаче 3 хърца точка 1.1.001 и това е много подобно. Те стрити изведнъж почват да се събират и правят частица. С две думи, едното идва тука, второто идва тука. И така се обяснява. Значи, структурата на една молекула остава тринати тройка структура. От 3 вълни на вибрация, което също е звук, образуват една молекула. Супер. По средата на молекулата е нулевото поле, където нищо не мърда. Но не, че не мърда, но става вибрация. Защо? Защото във Вселената, понеже всичко мърда, имайте на предвид, че всяка частица, която съм показала, има същото поле. Нали, да, не същото поле, ами по един и същи начин е обработено. Обаче може да има съвсем различна вибрация. Да. И ние обясним вече какво е вибрацията, нали? Много е важно да се допълни, че точно това, което каза, че 3 херца е едното, другото може да е 3,0035, те се свързват, но все пак са различни. Имам предвид, като индивидуалност, те са различни вибрации. Всяка вибрация е различна за себе си, но е толкова близко до вибрация, че се събира. Това искам пак да кажа, ще е в тройката, да. Но ще се събере. Вече ако е 5, тогава вече ще има нещо друго. Не, че не може да се събира, но това вече става по-сложно, аз ще го обясня. И по този начин тези неща се събират. Обаче, когато почне, понеже цялата Вселена е създадена от такива частици, представете си, до безкрайност навсякъде, и като почне да се събира, вибрацията между всичко, което става да се комбинира, става все повече и повече, до такава степен, че почва да вибрира до такова поле, до безкрайно, че изглежда, че не мърда, обаче в същото време. И какво става? Тази частица, която почва да вибрира, почва да се мести до себе си и пак се мести, нали, до себе си и пак до себе си. И става така, че като се обърнеш и като го гледаш, излиза, че не мърда. А в същото време то се принтира до себе си. Много бързо. И много бързо. Толкова бързо, че изглежда все едно, че е до безкрайност. Обаче какво става? Като се принтира до себе си, всеки път като се принтира, прави нов свят, където имитира ли се казва? Зависи какво искаш да... Където принтира същата структура от предишната. Окей. То не е точно копира. Дупликира. Така ли се казва? Да. Дупликира. Където дупликира почти същата вибрация. Но не забравяйте, че тази молекула, в сравнение с тази, ще бъде на друго поле, друг свят, но ще принтира, нали, като копие, това каквото има тук. Като основа ли? Да, като основата. С две думи, ти правиш и конструираш съвсем друг нов свят. Където казва се фрактална холограма. Да. И тази холограма ще бъде нова холограма. Обаче на нас
ще изглежда едно и също. Защо? Защото, както обясняваме, ако е 3 Hz, ще бъде 3 Hz 0,0 толкова близко, че ще ти изглежда едно също, пък то в същото време не само, че ти си сменил на друг свят, ами си изместил и цялото поле. И цялото поле. Добре, това означава ли, че ние се променяме всеки миг? Да, всеки миг се променя, всеки миг правиш нова холограма, всеки миг принтираш тези, които са тука, ти ги принтираш в тая холограма съвсем други. Идва тогава въпроса, който да го вникнем като добавка. Добре, да, извинявай. Нека да обясня сега. Добре. От това нещо, като се събере, по този начин ни правим и себе си. Това беше въпроса, нали? Да. Как точно правим ние това нещо? Да. Това се прави, когато съзнанието, нали, ако това е, да кажем, цялата Вселена, винаги ще бъде на 360, нали, градуса и ще бъде като холограма. Защо като холограма? Защото тази вибрация може да има номера. Когато се измери, ще има номера, но ще направи и някаква структура на геометрия. Да. Геометрична структура. Тази геометрична структура, понеже етерично, понеже мърда непрекъснато е жива, нали, материя, аз мога, ако взема, как се казва, технология, аз мога да го измеря. Аз ще ти измеря как вибрира, на колко вибрира, какви са номерата. И има такива технологии. Да, има такива технологии, дето абсолютно всичко се избира и се разбира на какво е. Значи, когато това почва да се събира, буквално става холограма на матрица. И тази холограма на матрица има всякаква холограма, може да бъде. Всякаква... Най-различни форми до безкрай. Най-различни форми на геометрия. Да. Най-различни форми на геометрия. И това как става? В зависимост от каква е вибрацията, в какво поле се намираш, къде се намираш, обаче то става жива материя. Защо? Защото непрекъснато мърда. И непрекъснато се движи по този начин, но е толкова бързо, че ти изглежда едно и също. И понеже когато се меси от едно поле на друго, става така, че бързо и изведнъж става така и от това поле става нулево поле, нулата идва тук и от тук вече се премества по този начин на другото поле. С спирала ли? С спирала, защото светлината има спирално завъртане. Не е право, както те ви го казват. Защо? Какво говорихме тук? Когато мърда, почва да се принтира, но никога не е на едно и същото поле, на едно и същото място. Непрекъснато се мърда и като се мърда това поле, с две думи, като се принтира и точката идва тук, после се принтира тук, ето ти го паралелност, после идва тук, пак се принтира и става като Фибоначи. Да. Да, и става е така. По този начин, когато се премести, излиза от другата страна и почва по този начин. И пак излиза. Да. И така, непрекъснато. И с две думи, като го погледнеш отгоре, изглежда като е тази структура. И това е, нали, в началото това нещо. От тук вече, в зависимост как се месят, и други геометрии се пластират. И по този начин така се движат нещата и става като една спирала. Така почва да се движи. Обаче като го гледаш, понеже е толкова бързо, буквално изглежда една вълна. По този начин изглежда. А всъщност е направено от частици. По този начин е направена Вселената. И затова никой не стои на едно и също място. Сега аз като съм тук, от това място, дори така да стоя, пак има мърдане. С две думи, аз буквално от това поле, съм се преместила и правя нова холограма, което е буквално нова холограма на нов свят, където моето съзнание, понеже аз го държа това в полето, но се мърда, защо? Да. Заради вибрацията,
аз буквално принтирам от това поле, принтирам нов от теб и нов от приятелката ти. Да. А всъщност преди е било съвсем друго. Това място, това е единична холограма, това също е единична холограма. Но когато аз продължавам да принтирам ново и ново и ново, нали, пак правя друга холограма и друга, и пак принтирам и се държа моето съзнание и чувство по един и същи начин, с две думи, аз се чувствам по същия начин. Може да има емоционалност, където, нали, то има нагоре-надолу, как се казва, fluctuation. Мърдане. Непрекъснато мърдане. Те се мърдат непрекъснато. Едно отива нагоре, едно отива надолу чувството. Но когато е долу-горе почти едно и също, аз продължавам да се чувствам щастлива. Или, запазвам това състояние. Да, точно така. Запазвам това състояние. По този начин аз образувам паралелна реалност, която е моето нормално действие или начина на живота, който аз го имам.